Всички ние сме срещали поне един чичко с наднормено тегло и с цигара в уста, който да ни казва: не бягайте толкова много, ще се повредите колената. Мит ли е това или е истина? Развенчаването на този мит е причината, по която аз започнах да бягам. Шегувам се. Реших да инициирам нов видеопроект, чиято основна тема да бъде физическото усъвършенстване. В тази поредица с отворен край системно ще документирам моят теоретичен и практически прогрес на физическата ми култура. Но това, което ще има по-висока стойност, ще бъде знанието и опитът на моите гости. А с моите гости ще си говорим на различни теми. Спорт, йога, хранене, медитация и въобще всичко свързано с физическото и душевното усъвършенстване. В първи епизод от тази рубрика ще споделя с вас някои от основните перипетии и какво научих за тях след първите ми 5 години в бягането на дълги разстояния. Филмите, които правя, обикновено представят моите приключения и състезания и съпровождащите ги успехи и провали. Някои от моите творби предизвикаха интерес и вдъхновение и в резултат получих много съобщения от хора, решили да навлязат в паралелния свят, наречен ултра бягане и планинарство. В много от съобщенията долових нотка на прекален ентузиазъм и опити за ускоряване на процеса за навлизане в ултра дългите дистанции, който процес може би не бива да бъде ускоряван. И тъй като досега съм показвал само крайния резултат, то реших да ви покажа как постигнах състояние на дух и тяло, способни да се справят по всяко време с ултрамаратонска дистанция. Според мен е важно да се знае, че всичките тежки ултрасъстезания, планински преходи и скачени върхове, които показвам, всъщност са плод на многогодишни усилия, непрекъснато образоване на тема физическа култура и хранене и няколко физически травми. Моля ви се, имайте предвид, че не съм специалист, нито медицинско лице и говоря само единствено от личен опит. Или с други думи, само желание не става. Както казва Божидар Антонов, колкото и силна мотивация да имате, ако не сте я подплатили с физическа подготовка, ще страдате. Най-голямото предизвикателство за мен още от първите ми стъпки в бягането, чак до ден днешен, са слабите ми колена. Болките в колената до момента са единствената причина, поради която съм прекратявал участие в някои състезания. Pain. Sharp pain in the left knee. Сега бях в пункт, който е преди Курмайор. Влезнах в медицинския пункт да ми се погрижат за коляното ми. Тъкмо ме намазаха с някакво масло и медицинската сестра каза: трябва да тръгнеш на секундата, иначе те дисквалифицират. I am now 23 kilometers away from the final line, but I decided to quit. Even though I have 5 hours left, I don't think I can make it. It was a good battle. I really enjoyed. Понякога след възпаление и травма в някои от колената ми са ми били необходими около 2 месеца преди да започна да тичам отново. Тук е моментът да направя важното уточнение, че аз не съм спортен специалист, нито медицинско лице, и това, което ще споделя с вас, се базира единствено на 5 годишния ми опит в бягането и системно образование по темата. Мисля също, че е интересен факт това, че преди 5 години, когато започнах да бягам, започнах наистина от нулата.
Имам предвид, че никога не се бях занимавал с бягане под никаква форма, като тинейджър се занимавах с бодибилдинг и силов трибой, от които спортове, колкото изненадващо да е, имам няколко медала, дори от републикански титли при мъжете. Но след това животът ме завъртя и в продължение на повече от десетилетия се отдадох на нездравословен начин на живот и никакъв спорт. Докато в един момент, на 29 годишна възраст, се случи нещо, което промени живота ми. Това нещо беше за първи път отидох на планина. Въпреки, че по това време живеех в София от 15 години, никога не си бях помислил да отида на Витоша, камо ли да се кача на Черни връх. Просто не ми беше минало през ума. Докато в един ден с една приятелка не решихме да се качим до прословутия връх. Диана също като мен нямаше опит с планините и никога не се беше качвала на Черни връх. Организирахме се набързо и на път се отбихме до магазина, за да се подкрепим с някаква храна. Аз се спрях на пилешка пържола на грил, а Диди избра банан. Аз разбира се и се присмях на избора и я предупредих, че с този банан до никъде няма да стигне и препоръчах да си вземе истинска храна. С колата отидохме до квартал Симеоново и към обяд някак нацелихме една пътека. Опитвахме се да следваме маркировката и да вървим нагоре. Още в първите няколко стотин метра усетих, че ще имам проблеми. Нямах никаква енергия. Не успявах да поддържам темпото на Диди, което също като мен не бе в добра физическа форма. Тя постоянно спираше да ме изчаква, а аз, запахтян и с зачервено лице, получавах хипогликемични кризи и поглъщах бяла захар. След много почивки и страдания, 7 часа по-късно, бяхме в хижа Алеко. Попитахме на къде е Черни връх, но тъй като беше започнало да се смрачава, ни посъветваха да не тръгваме. За щастие, послушахме съвета и останахме да пренощуваме в хижата. На втория ден продължихме атаката. На Диди вече и бе писнало да ме чака и аз се борех с насрещния вятър на около километър след нея. Тя ме изчака на върха и веднага заслизахме. Обядвахме в хижата и започнахме да се спускаме към Симеоново. Болката в колената се засилваше прогресивно с всяка крачка, а аз експериментирах с различни начини на по-щадящо стъпване. В последните няколко стотин метра започнах да опипвам колената си, понеже бях убеден, че се разглавиха. Съдбата си знае работата и скоро след витушките ми перипети, животът ми пое в неочаквана посока. С прочитането на една случайно попаднала ми книга. Може би се досещате, че става въпрос за родени да тичат. Взех книгата и я прочетох на един дъх. Затворих куриците и вече знаех, че искам да тичам. Много и дълго. Тази книга е много мотивираща и може да даде основни насоки в философията на бягането на дълги разстояния, но все пак не е научна книга, затова се наложи да прочета много други книги. Последваха опити за планински преходи и кратки 2-километрови бягания в парка, които извадиха наяве резултата от нездравословния и заседналия начин на живот, а именно липса на сила и болка в колената. Беше тежък старт. При първите ми опити да избягам повече от 5 км наведнъж, колената ме заболяваха и ги чувствах като разглобени няколко дни след бягането. Ставите хрущяха и недоволстваха, а енергийният ми капацитет бе плачевен. Не можех да бягам повече от 15 минути без да получа срив на енергията, за който имах само един лек – пакетчета бяла захар в джоба. Както някои от вас са видели в едно от първите ми видеа, документирам как започвайки от нулата в бягането, 8 месеца по-късно достигам до успешен завършък на 80-километровото състезание Орехово Ултра. Последните 3-4 часа не съм снимал, защото не ми беше до снимки. Изсипа се много голям и продължителен дъжд от Орехово до Бяла черква. До този момент все още нямах абсолютно никакви амбиции в правенето на филми. Единствената причина, поради която реших да заснема този мой експеримент, това приключение, бе моята убеденост, че това ще ми е последното утре състезание и исках да го документирам, за да имам доказателство. Yeah.
странно, но това 80 км бягане не доведе до никакви травми. Може би защото половината бе ходене, а не бягане. Окрилен от постижението си, бързо се увлякох към още по-дългите дистанции, пренебрегвайки идеята, че тялото ми може би не е готово за тях. Това доведе до първите по-сериозни травми, които винаги бяха едни и същи – възпаление, отток и болка в някоя от колената. Това бе причината за първите ми отказвания по време на състезания или така нареченият бегачески кошмар DNF – Did Not Finish. Може би най-болезненият DNF за мен беше на Ultra Trail of Mont Blanc, обиколката на Mont Blanc, през 2017 година. Това е най-популярното ултра бягане в света и допускането до участие е доста трудно и се базира както на спортни постижения, така и на голяма доза късмет. Участието ми в UTMB бе едва в третата година, откакто бях започнал да тичам. В резултат получих освежаващо плясване по врата. На първи сняг. Научих, че участие в 180 км високо планинско бягане с 10 000 метра положителна денивелация след едва 3 години в бранша не беше добра идея. Последва най-неуспешната ми бегаческа година, в която от 4 ултра състезания успях да завърша само едно 66 км, което почти нямаше никаква денивелация. Беше доста депресивен сезон, в който виждах ясно края на моята ултрамаратонска кариера. Бях тъжен, защото най-накрая успях да открия спорт, който истински обикнах, но изглеждаше трябваше да го изоставя. Въпреки, че по това време бях подобрил значително енергийния си разход, мускулите ми не бяха достатъчно силни и издръжливи. По време на състезанията имах енергия, най-вече защото промених диетата си и научих тялото ми да черпи енергия от въглехидрати и мазнини, вместо от захар. Още в началото на моята бегаческа кариера разбрах, че трябва да изключа бялата захар от диетата си. Бялата захар е продукт, който не съществува в природата и бях много внимателен да не попадне в тялото ни. Четвъртата година вече бях поукрепнал, но все още крехкото ми тяло подаваше при дългите дистанции, особено след 100-ния километър. В резултат се наложих и първите срещи с медицински лица и физиотерапевти. Интересен бе случаят, при който заради травма в коляното посетих ортопед-травматолог. Когато обясних на доктора, че коляното ме е заболяло, понеже съм избягал 160 км, той ме погледна и не успя да скрие убеждението си за липса на здрав разум у мен. Препоръча ми никога повече да не правя подобни глупости и ми предписа мазило за коляното и почивка. Реших да потърся второ мнение и посетих физиотерапевта Димитрина Сивкова, което вместо да ми предпише мазило и почивка, ми каза да започна да бягам. Ама коляното ме боли, учудено промълвих. Знам, затова трябва да го раздвижваш. Започваш да бягаш всеки ден по колкото можеш, каза тя. Ако те заболи на втория километър, спираш. На следващия ден би трябвало да те заболи след 2,5 км. На следващия ден на третия километър. И така, докато не достигнеш 10 км без болката да се появи, след това би трябвало да си оздравял. За първи път се сблъсках с концепцията да лекувам травма става чрез движение. Това противоречеше на първичния ми инстинкт да обездвижа болното място. Но чудото се случи и точно както Димитрина предположи, след около 2 седмици на раздвижване, масажи, упражнения и бягане, бях готов за нови ултрадистанции по-силен от всякога.
Периодът бе съпътстван и от травма в кръста при изпълнение на упражнението мъртва тяга с 70 кг тежест. Травмата дойде изключително рязко в едно от последните повторения след няколко серии на мъртва тяга. Болката беше много остра и много силна. Останах да лежа на земята в продължение на 15 минути преди някак да успея да се събера и да се изправя. Впоследствие разбрах, че най-вероятно тази контузия не беше дошла директно от изпълнението на упражнение мъртва тяга, а по-скоро нещо беше започнало да работи там в кръста преди доста време. Най-вероятно тази контузия бе резултат от липса на гъвковост в цялото тяло и по-специално на гръбначния стълб, което е довело до дисбаланс в развитието на мускулите и стойката на тялото. Тогава посетих още един страхотен физиотерапевт, Пепи Петров, който най-деликатно ми обясни, че не е хубаво това, че не мога да докосна пода с пръсти при изправени крака. Затова 6 месеца по-късно вече докосвах пода с цели длани. Пепи ми обясни, че както при повечето хора, така и при мен, има дисбаланс в структурата на тялото ми и това е нещо, върху което трябва да работя. Започнах и да се образовам на тема физическа култура и прочетох няколко книги, чието линкове ще публикувам в описанието на видеото. Най-общо разбрах, че ставите са се формирали в продължение на стотици хиляди години и са създадени с една единствена цел – да движат. Движайки се, те се смазват и хранят. Обездвижвайки ги, хранителният и кислородният поток е значително намален. Това, разбира се, може да не е валидно за всеки случай, затова при травма не следвайте моите съвети, ами идете при специалист. Също така научих, че липсата на разнообразие на движенията може да доведе до по-сериозни травми от липсата на движение. Липсата на движение и липсата на разнообразие на движението са две различни неща. Липсата на разнообразие на движението при спортове с еднотипни повтарящи се движения, като бягането, и спортове, изискващи различна степен на ангажираност на определена част на тялото, например едната ръка при тениса, може да доведе до непропорционално развитие на едни мускули за сметка на други, което може да предизвика дисбаланс и травми. От една книга, която горещо препоръчвам, The Art of Running Faster, доколкото знам, я има само на английски, научих много. Накратко, няколко съвета. Ако стъпките ти са шумни, значи не тичаш правилно. Цялото тяло трябва да е гъвкаво, не само краката. Подвижният гръб означава по-бързо бягане. Гъвкавото тяло изисква по-малко енергия да се движи. Упражненията за гъвкавост трябва да са ежедневие, а не нещо, което се прави след бягане. Повечето на брой тренировки са по-важни от повечето на брой километри. Главната цел на всяка тренировка е да можете да тренирате и на следващия ден. Най-важният индикатор за напредък е не многото километри, а бързото възстановяване. Ръцете са много важни при бягането, а единствената им връзка с краката е ядрото. The core. Третирайте травмите. Никога не ги оставите да се самолекуват. Много травми се коренят не в бягането, а във всекидневието ни. Например, седене в продължение на много часове всеки ден, кръстосване на краката по идентичен начин, нездравословни обувки. Между другото, всички обувки на висок ток са нездравословни обувки. И може би най-важният съвет – овладейте изкуството на превенция на травмите. Когато споделя с някого, че съм имал проблеми с колената, но вече не, първият въпрос обикновено е – какво пи? Така сме научени, фармацевтичната индустрия така ни е дресирала – за всяка болка, хапче и мехлем. Най-честата причина за проблеми с ставите е, че до тях не достигат необходимите хранителни вещества. Това означава, че ставата е загубила способността си да се храни. В такъв случай, дори да приемаме необходимите ни хранителни вещества, те не достигат до ставата. Така, дори да изкупите всичкия колаген и хиалуронова киселина от аптеките, парите ви ще отидат в тоалетната. Ако пък сте от онези, които вярват, че някакъв крем или магнитни наколенници ще ви върнат радостта от движението, то моля никога да не ми пращате покана за приятелство във Facebook. С времето
Приоритетите ми се промениха и първичният нагон за себедоказване бързо отмя. Успокоих се и вече не исках да тичам 200 км дистанции, възможно най-скоро. Това, което исках, е да мога да бягам утре и на 80 годишна възраст. Исках да изградя здраво и силно тяло, което да бъде такова много години. Фокусирах се не върху резултатите, а върху процеса, като изпитвам удоволствие от начина ми на живот, целящ оздравяване и заякване на тялото и духа. Това наложи промяна в тренировките. Бягането от единствено спортно занимание се превърна в система от упражнения за сила, гъвкавост, издръжливост, баланс, като самото бягане представляваше не повече от 40% от тренировките. Колкото до диетата, вече гледах на тялото си като храм, който бе едно от най-ценните неща, които притежавах. В резултат станах изключително взискателен към храната, която поставях в тялото си. Консумацията на бяла захар и Макдоналдс вече я виждах като липса на себеуважение. Изключих млечните продукти, или да бъда откровен, намалих консумацията на млечни продукти с около 99%. Изключих и преработените храни и месото, идващо от местната индустрия. Това означава, че бих консумирал месо, само ако е домашно производство. Разбира се, не съм стриктен до посиняване и ако на някоя хижа ми предложат пилешка супа, понеже това е единственото, което им е останало, ще си хапна с кеф. Всъщност, гледам да се придържам към правилото на 95% лоялност към диетата ми. В тренировките включих упражнения с тежестта на тялото, така наречената калистеника, ластици, приспособление за баланс, разтягане и огъвкавяване на тялото с цел достигане на потенциал за движение на ставите. Научих също, че има разлика между разтягане на мускулите и повишаване на потенциала за движение на ставите. В резултат на всички тези промени и непрекъснат процес на образование, петата година от моя ултра живот бе най-успешната. През 2019 година завърших успешно 5 ултра състезания без нито една травма. Най-впечатляващо за мен си остава участието ми в 160 км-овото Персенг ултра. 157 км съм избягал. Повечето ги изходих. През 2019 година, за което състезание реших да се запиша съвсем спонтанно, едва 3 дни преди самото начало на състезанието, което завърших успешно, отново без никакви болешки и поражения. 39 часа и 15 минути, 167 км, изпълнени с емоция. За финал бих искал да обясня коя е главната причина за моето любопитство на теми като човешкото тяло, естествени движения, възстановяване на връзката с природата, хранене и като цяло всичко свързано с физическото и психическото благосъстояние. Причината е, че откакто се интересувам от тези теми и прилагам на практика наученото, качеството ми на живот значително се повиши. Очевидно е, че Homo sapiens е направил непростими грешки по пътя на така наречения прогрес. Поред авторът на книгата Sapiens, кратка история на човечеството, Ювал Харари, това е бил един мащабен преход от ловуване и събирачество към култивиране и съхранение. Това според Ювал е бил първият момент в историята на Homo sapiens, когато след милиони години на плуване, катерене по дървета и преследване на газели, ние не само сравнително бързо сме ограничили движението си,
Но и за първи път сме започнали да вдигаме тежки предмети. Нещо, за което гръбначният ни стълб вероятно не е пригоден. Някои хора твърдят, че всичко се объркало с появата на офисната работа, което е довело до може би най-мащабното изваждане на човешкото тяло от режим на движение. Истината или истините се крият някъде и едва ли аз съм човекът, който ще ги открие, но това не пречи да търси и да се уча. Уверен съм, че сега живея далеч по-добре, отколкото преди 5 години, когато започнах моето проучване. Ще бъде един много дълъг път, но и много интересен. Скоро ще има нов епизод, а междувременно ще се радвам да чуя какво сте открили вие на тези теми. Дали съм достигнал до мечтаното състояние на дух и тяло, способни да се справят с 160 км планинско бягане без целенасочена подготовка, ще трябва още малко практика, за да се потвърди със сигурност. Но през моето 5-годишно пътешествие в ултрабягането успях да превърна слабото си и често боледуващо тяло с липса на енергия и болки в ставите в една супер надежна машина, която дори спря да боледува. От невъзможност да направя и 10 км планински преход, вече мога да направя 160 км с усмивка на лице, поне от време на време. Всичко това рефлектира благотворно на психиката ми и усещането ми за успешност, а менталните ми възможности са по-остри от всякога. Разбира се, бягането, както и всеки друг спорт, ако не се практикува правилно, може да доведе до травми. Да, понякога може да ме заболи коляно, но това е най-вероятно да се случи след 100-ния километър бягане. Това не означава, че имам слаби колена, както би заключил някой чичко с цигара в уста. Напротив, означава, че имам железни колена, които само до преди 5 години не можеха да ме пренесат дори на 10 км разстояние. Както казах в началото, аз не съм спортен или медицински специалист. Споделям личната си история, защото вярвам, че ако човек подобри живота си по определен начин, трябва да сподели историята си. Не съм капацитет, който може да предложи конкретни решения за вашите проблеми, но с тази история твърдя, че за да променим нашия живот към по-добро, трябва да имаме взискателно и критическо мислене към нашата физическа и душевна култура. Не вярвам, че има основна формула, която да работи за всеки, затова всеки трябва да си изгради своята формула и своя път.